Изкуственият интелект стремглаво навлиза във всички сфери на нашия живот. Все още няма конкретно законодателство и правила, които да защитават потребителите. Европа първа започна с опитите да търси механизъм за регулиране. Темата следи нашият репортер Мартин Керефейски. Ще ни каже повече. Здрасти, Марти! В края на миналата година Европейския парламент гласува първия в света закон за регулация на изкуствения интелект. В една от последните си сесии за този мандат евродепутатите приеха и правила, които ограничават генеративния изкуствен интелект като ChatGPT и новия български изкуствен интелект BGGPT. Така, освен безопасността в мрежата, се гарантира и авторското право на текстовете, които изкуственият интелект използва. Не на едно мнение обаче са всички европейски държави. Германия и Франция сериозно разкритикуваха въвеждането на толкова строги правила. На този фон, повече от половината европейци са по-скоро позитивно настроени към изкуствения интелект. Как ще се гарантира нашата безопасност и къде е България в развитието на тази технология, вижте в репортажа. Европейска служба за изкуствен интелект, ограничаване на използването на генеративен AI и насърчаване на развитието на новата технология са само част от точките, които евродепутатите обсъждаха близо две години. Според Ева Майдел от Европейската народна партия, регулациите на изкуствения интелект показват отговорността на Европа към новите предизвикателства на бъдещето. Това е първото законодателство, което ние одобряваме, върху което ние сме работили в последните две години, за да направим така, че да поставим една законодателна рамка, която да отговаря на нашите демократични ценности. Има различни институции, които използват изкуствен интелект. Дали са университети, дали са банки, които използват изкуствен интелект, за да достигнат до едно решение. Дали да дадат кредит на определен гражданин, дали да допуснат студент да учи в учебното заведение. И независимо какъв е отговора, един гражданин би трябвало да знае защо е допуснат или защо не е допуснат до университет или да вземе кредит. Има, разбира се, много други приложения, в които изкуственият интелект се използва. Така наречените по-високо рискови приложения, за които е важно да знаем как системата е достигнала до конкретен отговор. Според Европа, приложенията с изкуствен интелект, които представляват очевиден риск за основните права, са системите за биометрична категоризация и предсказване на човешкото поведение. Те ще бъдат напълно забранени в рамките на Съюза. Но това не е единствената заплаха от новата технология. Затова Европа ограничава и използването на изкуствен интелект в критичната инфраструктура, образованието, здравеопазването, правоприлагането, управлението на границите или изборите. Тези системи ще трябва да отговарят на изключително строги изисквания, за да не се стига до злоупотреби. По отношение на забранените системи, обикновено заложихме там на такива, които се използват в сферите на правоприлагането, като например лицево разпознаване, биометрична идентификация от разстояние, включително системи за предсказване на престъпления, неща, които сме свикнали да гледаме по филмите. Доколкото ми е известно, в България не използваме такива системи, но в някои държави, включително в Европейския съюз, има приложени такива системи. Те, да ви кажа честно, доста страшно звучат. Ако една система по изкуствен интелект, която да предскаже дали на база на социалното ви положение, на доходите, които имате, сте по-склонни да извършите престъпление или не. Нещо, което звучи наистина научна фантастика. Ние не искаме изкуственият интелект да се използва за това да има лицево разпознаване навсякъде, където има камери. Например, това се случва в автократични държави, като Китай. Европа, ние имаме определени ценности, определени мерки, които имаме, и това не искаме да се случва. И с тази правна рамка казваме, че това не трябва да се случва. Но освен опасен, изкуственият интелект може да бъде и много полезен във всеки аспект, което именно води и до все по-голямата му популярност. Бума на социалните медии в последните 15 години направи така, че да се разполага с ужасно много данни. И това голямо количество данни ускори развитието на определен тип системи за изкуствен интелект, като например тези, които генерират съдържание, текстове и картинки. Това стана благодарение именно на многото информация, която всички ние доброволно всеки ден качваме в интернет през социалните мрежи. В момента тази технология ние използваме всеки ден. Всяка една апликация, която един гражданин отваря на своя телефон, използва изкуствен интелект. Ако влезне в своя Facebook или Instagram, изкуственият интелект така решава какво да бъде съдържанието, което ние да виждаме и което ни се показва. Тоест ние всеки ден го използваме, но това са
така да се каже, нискорисковите начини на използване на изкуствен интелект. В момента има диагнози, които ни отнема години да открием правилното лечение. Благодарение на тази технология времето се скъсява. Можем да намерим решаване на диагнози, нови лекарства за много по-кратък период от време и много по-качествено. Можем да живеем по-дълго, да бъдем по-здрави. И не е само в медицината. Примерите са различни, много, почти във всяка една сфера от нашия живот. Преди години социалните мрежи бяха заляти от видеоклипове, направени с технологията Deepfake. На прага на европейските избори евродепутатите налагат строги правила срещу използването на тази технология. Тази година почти половината свят ще отиде да гласува. Почти вероятността да има хора, които ще използват изкуствен интелект, за да създават така наречените deepfakes, е много голяма. Точно за това ние в нашия закон искаме този тип видеа да бъдат ясно обозначавани. Ако едно видео е създадено благодарение на тази технология, то трябва много ясно да бъде описано. Ако вие като гражданин контактувате онлайн с чатбот, трябва да знаете, че не контактувате с човек, а с чатбот. Това също е разписано в този закон. По този начин се надяваме поне малко да допринесем за по-голямата сигурност на нашите общества. Това е една технология, която се използва и за да видите Харисън Форд като млад в Индиана Джонс. Нали? Може да има своите добри качества, може да ви бъде полезна, но за съжаление винаги ще има злонамерени хора, които ще използват именно за да вкарат думи в устата на Байден или на Путин. Всички ние ще трябва да свикнем да се тренираме много добре, да разпознаваме доколкото е възможно такъв тип съдържание в интернет. Въпреки строгите регулации срещу изкуствения интелект, Европейският съюз има план как да подпомага развитието на тази технология. За това ще отговаря новосъздадената Европейска служба за изкуствен интелект, която трябва да гарантира, че ще бъдат създадени условия за разработването и внедряването на изкуствен интелект, като обаче се гарантира, че AI ще работи в полза на хората. Остава обаче въпросът – може ли изкуственият интелект да замести човека? Аз смятам, че все още изкуствен интелект не може да достигне естествения. Тази креативност, която е присъща за хората, все още липсва на тези системи за изкуствен интелект. За България сутрин, Мартин Керафейски.